Здравейте, уважаеми сънародници! Изборният ден приключи и вече, предполагам всички вие знаете, какви са първите прогнозни резултати. Тези резултати ще останат прогнози до момента, в който не започне да излиза паралелното преброяване и реалното преброяване вече от това, което ще получим като информация от Централната избирателна комисия. Едно обаче е сигурно и то не зависи от абсолютно никакви прогнози. Изборната активност беше ужасяващо ниска. 30% или малко повече от 30% за европейски, т.е. не за европейски, за национален парламент, и малко повече от 31% за европейски парламент. Ако помните добре, едно от големите притеснения на така наречените анализатори, политолози и всички останали, които виждаме да се изявяват по нашите национални медии, беше, че изборната активност за европейски парламент ще бъде много ниска. Тя в момента се оказва, че е по-висока, макар и с може би не повече от процент, от изборната активност за националния парламент. Излезе, че Европейският парламент едва ли не вдигна вота и за националните избори. Това създава един много сериозен проблем, защото по време на кампанията това, което основно се притесняваха хората, с които разговаряхме ние от Възраждане, беше да няма фалшификация на вота. Всичко може да се фалшифицира, обаче изборната активност няма как да се фалшифицира. Днес българският народ заби огромен и много звучен шамар на собствената си държава. С други думи казано, той буквално каза, че тази държава не е негова. И това е може би най-сериозното нещо, върху което ние трябва да се замислим, защото замислете се, при 30% избирателна активност или хайде 31%, дори и като дойдат гласовете от чужбина, които не ги знаем колко ще бъдат, но ориентировъчно може да добавят още 1-2%. Това няма да спаси ситуацията в страната. Знаете ли каква е опасността в този случай? Всеки един местен олигарх, който може да мобилизира група, да кажем, от някакви хора, структури и комуникационни ядра, може да вкара своя собствена партийка в парламента, която в последствие да използва, за да търгува във властта. Това, което ни спасява за момента от такава една съдба, е факта, че доста често минават изборите и се вижда много бързо кой какво представлява, което ни позволява да изхвърлим бързо и ефикасно политическия боклук от сградата на Народното събрание, както и от Министерския съвет. Само че това въобще не бива да ни успокоява, защото колкото бързо изхвърляме политическия боклук, два пъти по-бързо той се трупа отново. На следващо място, големият въпрос, свързан с съставянето на българско правителство. Виждаме, че сега в момента дори и трипартийна коалиция, на фона на тези резултати, които излизат, които пак казвам са прогнозни, дори съставянето на трипартийно правителство е под въпрос, защото просто трудно биха могли да се съставят такива трипартийни коалиции, ако всяка една от политическите партии, разбира се, тук подчертавам дебело, спази своите обещания. Ние от Възраждане ясно категорично казахме и заявихме, и сега ще го повторим за пореден път, че няма да подкрепим друго правителство, освен правителство с мандата на Възраждане. Към настоящия момент шансовете Възраждане да стане втора политическа сила са много големи и вярвам, че към момента, в който ще започнат да излизат първите реални резултати от Централната избирателна комисия, ще можем сами да се уверим в това нещо. Какво ще направят другите политически сили обаче, си знаят те. Някои от тях се клеха отново във вярност на собствените си избиратели, което разбира се не означава, че няма да ги излъжат буквално още на следващата минута, когато могат или когато им наредят от Американското посолство. И тук вече е големият проблем, уважаеми сънародници, до кога ще търпят, до кога ще продължавате да гласувате, някои от вас, не всички, доверие на безкрайно компрометирали се лъжци. Това нещо не помага на изборния процес. Това не помага на демокрацията. Може би най-хубавото нещо, което се случи последните няколко години е това, че имаме наистина много често упражняване на правото си на избор. Най-хубавото нещо, което ние българите имаме, което ни се случи за последните десетилетия, беше, че имаме право на избор. В момента обаче ние се отказваме, нашият народ, една голяма част от него, вече 70% се отказва от правото си на избор. Когато един народ се откаже от правото си на избор, той се отказва от свободата си. Защото, уважаеми сънародници, изборът и свободата са равнозначни. Когато нямаш избор, значи нямаш свобода. Когато някой каже, че са му мръзнали изборите, това означава, че му мръзнала свободата. Това означава, че демокрацията е заплашена. Това означава, че държавата ни, която пък е в момента в процес на свръхделегитимация, е още по-заплашена. Защото една голяма част от нашите сънародници очевидно не възприемат нашата държава като наша и като държава. Целта на Възраждане винаги е била да върне доверието на българските граждани в изборната система. Затова ние сме казвали и продължаваме да го казваме, че няма нищо по-хубаво от честните избори, защото те дават възможност постоянно да проверяваш качествата на своите избраници. И съответно, ако те са те излъгали, да ги накажеш. Лошото обаче е, когато въпреки това, че избирателите биват лъгани от своите избраници, те след това отново и отново им гласуват доверие.
Нашата работа като представители на една голяма част от българския народ, вероятно и като втора политическа сила, беше и ще продължава да бъде да убеждаваме българските граждани, че в крайна сметка надеждата за спасението на българския народ е в самия български народ. Че ние нямаме по-добри съюзници от нас самите и че спасение от никъде няма да види нашия взор, освен от огледалото, където дебне спасителят. Тоест всеки един от нас. Ето защо искам да благодаря на всеки един от хората, които гласуваха за Възраждане. Искам да благодаря на тези, които неуморно в последните няколко месеца обикаляха всички кътчета на държавата. Ние посетихме повече от 4000 населени места. Изминахме хиляди километри. Всеки един от нас, без значение дали е член или симпатизант на Възраждане, направи всичко необходимо, за да убеди българските граждани, че в крайна сметка бъдещето на държавата е в нашите ръце. Дали сме успели да направим всичко това, което поискахме? Не, разбира се, и няма да успеем следващите десетилетия, защото работа е страшно голяма. Имаме един изключително разочарован, апатичен и все по-отчуждаващ се от собствената си държава народ. Но, уважаеми сънародници, ние друг народ нямаме. Ние друга държава нямаме. Добра, лоша, добър, лош. Народът ни и държавата ни са това, което е. Това е нашия дом, това е нашето голямо семейство. И ние ще се борим за тях, въпреки всичко. Дори и с цената на непрекъснатата борба срещу дезинформация, клевети, кампании срещу нас. Това е най-сериозната, между другото, оценка за нашата работа, защото показва, че ние сме на прав път. Борбата продължава. Утре в 1 часа ще направим пресконференция, на която ще говорим вече с медиите, защото днес ние изявления пред медиите няма да даваме. Днес трябва да се чуе гласът на българските граждани. Утре ще говорят политиците, ще говорим ние, ще говорят и всички останали. А в крайна сметка вече всеки един българин трябва да си даде сметка за себе си. Харесва ли му този изборен резултат? Смята ли, че стоейки си вкъщи или гласувайки е направил правилен или неправилен избор? И след това да реши как и по какъв начин от тук насетне ще действа, защото решението за бъдещето на България е дело общо и то зависи от всеки един от нас.